Знаете ли, просто като се връщам назад към тези дни, още преди 10 януари събирахме се много по купони, по кафенете, някакси така под сурдинка си говорихме, трябва да направим нещо, не можем студентите точно да спим. Какво да ви кажа, аз си спомням, че на 8-9 седяхме в барчето на нашия факултет химически и обсъждахме какво става. Даже обсъждахме евентуално да се правят някакви неща, но още никой нямаше ясна концепция какво точно ще се прави. И в един момент разбрах така от познати, че на 10 януари, помня, днешен беше петък, се организира студентска жива верига, която трябваше да тръгне от тук, от Софийския университет. Беше декември 96-та и тръгвах си към къщи, когато едни приятели ме извикаха да дойдем към ротондата и ми казаха тогава, че очакват, че ще има стачка и разчитат на мен да говоря с различни хора от студентски град, понеже бяха повечето от София. И аз не им повярвах. Казах им как така, защо стачка, защо, нали? И те казват, януари месец нямам, ще видиш. И така мина известно време, мина Коледата, януари месец, 10-ти, изведнъж разбрах за събитията пред парламента. Една позната разказва един спомен, който много обичам. Значи тя е била тук в ротондата, по време на когато са започвали протестите в началото. Тук винаги има много хора, по всяко време. И тя се седи, пие кафе, но в един момент ти прави впечатление, че действително тълпата се увеличава непрекъснато и непрекъснато. Тя се опитва да разбере какво всъщност става. Не е известно, че нещо се случва в този момент. Казва, започнаха да идват едни знамена, едни плакати се носят, една врява. В един момент всички тръгват на някъде. И тръгнахме. Младите хора на България, всеки беше хванал ръка за ръка свои приятели или просто познати тук в двора. Имаше изненадващо много хора, според мен. Много хора бяха. Оградихме парламента, един невероятно символичен акт и жест. Млади хора, хванати за ръка, демократично протестира срещу това, което тогава ставаше в България. А тогава в България, мисля си, че беше просто цинизъм. Аз помня по това време, майка ми се прибра от работа, беше ходила пред парламента с нейни колежки, прибра се в нас и направо тя ме изпрати пред парламента, нещо като застъпване. И аз отидох, може би късни следобед към 5-6 часа, имаше много приятели мои там и бях наясно с нещата, за които се протестира. Отидох, защото там бяха всичките ми приятели и защото бях силно подразнен наистина от правителството, защото обичам да следа политиката, но обичам да се меса в някакви такива спорове, но обичам да следа политиката и наистина съвсем трезва мисъл отидох пред парламента, намерих приятелите си, започнахме да бродим около парламента, търсехме се и останах до късно вечерта, много късно вечерта. С мене беше само един мой колега. Аз лично видях какво беше, също бях до известно време. Знам, че имахме изпит на другия ден и просто всичко забравяхме, отидохме да видим какво и ти беше. Изпита беше върху правата на човека. Да. И когато се слуша радио, нали, в това време учиш за правата на човека, какво са постигнали, примерно французите, англичаните преди 200 години с гражданското си общество и докъде са го докарали в момента. И гледаш, че примерно правата на човека дори на най-елементарно ниво в България не се спазват. Естествено е не да седиш и да продължиш да четеш за изпита, ами да отидеш пред парламент. Точно тогава, когато започнаха да изваждат депутатите от парламента, чухме някакви крясъци, някой започна да вика изваждат депутатите и ние станахме, отидохме да видим какво става. Все пак цял ден сме чакали за това изваждане на депутатите. Бяхме останали много малко хора и там вече наистина беше страшно. Започнаха да се вятат камъни, полицията започна да ни гони. Знаете за стрелбите, полицията беше достатъчно, но когато излезаха с маски и с пушки, вече наистина стана страшно. Помня, че се мятаха много стъкла, камъни по тях, много се викаше, колкото и малко хора вече да бяха останали.
И бяха изтеглили вече депутатите, те бяха в рейсовете. И полицията тръгна към нас да ни разгонва. Помня как се спъвах в много храсти. Гонеха ме двама-трима полицаи, точно мене, с моя приятел тогава. Спъвах се в храсти, бягах, не можаха да ме стигнат. Помня, че всички бягаха към Шишман тогава. И последните хора мисля, че бяха останали на Шишман, всичко друго беше разгонено. И започнаха да се бутат кофи, отново да се хвърлят камъни по полицията и мисля, че това беше последния опит на протестиращите да направят нещо, да се възпротивят. И бяхме разгонени. Отидох в един мой приятел, който живееше наблизо и от радиото започнахме да слушаме радио, да се интересуваме за по-нататъчните събития. По-нататък всеки ден участвах в шествията. Абсолютно всеки ден. Не съм изпуснал едно шествие. В следващия ден се прибирам сутринта рано към 6 часа вкъщи. Майка ми цяла нощ слуша радио. Поглежда така с усмивка. Вика, пред парламента ли беше? Вика, да. Биха ли те? Вика, да. Вика, не ти личи много, нали? Защото бяха ме посинили гърба само. На следващия ден беше много интересно именно това, че всички млади хора съвсем спонтанно вече, абсолютно това мога да го твърда, никакви студентски организации още нямаше или дори да имаше, те бяха някакви странни котерийни явления, останали от миналото. И съвсем спонтанно се събрахме тук в университета и беше интересно, нас ни биха. Беше интересна нашата реакция от тук. Ние не реагирахме вулгарно. Никой млад човек не отиде и не хвърли камък в сградата, светиня на българския парламентаризъм. Отидаха млади момичета и подариха цветя на тези полицаи. Хора обвиха с бинт дърветата и ги напръскаха с червена боя. Тези дървета, които са станали неми свидетели на тази трагедия от 10 срещу 11. Искам да кажа точно това, че това беше може би преломният момент. И изведнъж всички излязахме, започнахме да ходим по шествия. Бяхме на събранието в 65-та аудитория, когато се решаваше каква да бъде стачката, дали да бъде шествие, дали да бъде окупационна стачка. Никой не искаше окупационно, това беше национален въпрос. Това, което най-много ме впечатли, беше всеобщото разбирателство между хората. Едно чувство, което ги сплотяваше всички. Тръгнаха шествията, станаха събранията на всички университети, които излъчиха свои представители, всички факултети. Все пак трябваше да има някаква легитимност този процес, да може да се организираме. Всеки ден беше накосан да се случи нещо като 10 януари. Просто браво на българския народ, че не се повтори 10 януари. Това е нещо, което мисля, че е най-голямата победа. По това време бях още ученичка в провинцията и хората отначало, като разбраха за тези събития тук в столицата, започнаха да се притесняват от гражданска война и т.н. Някакъв хаос абсолютен настъпи, но след като малко се поуталожиха нещата, стана ясно, че не е толкова страшно, че става въпрос просто за промяна някаква, която да доведе, може би, до по-добър живот. Също излязаха по улиците, започнаха шествия навсякъде, концерти, протестни и т.н. Просто тогава всички бяха обединени от една обща идея. Студентските организации, без значение какви бяха те, застанаха за тази обща идея за промяна и когато хора, които са с различна политическа принадлежност, са студенти, седнат на една маса, единственото нещо, което ги обединява, са техните социални искания. Едно от исканията беше, т.е. първото от тях беше БСП да върне мандата. Второто беше назначаване на служебно правителство и до 3 месеца провеждане на предсрочни избори. Другите искания, които студентите издигнаха, то беше отправяне поглед към бъдещето, т.е. към новото правителство, бяха чисто социални. 9 искания за социални придобивки, които трябва да се защитят. Значи бяхме тогава на барикадите пред Софийския и някъде около 5-6 вечерта се появиха две стари баби, които казаха: момчета, носим и тук една баница, сутринта сме замесили и сме тръгнали в 10 сутринта от овче купа, за да я донеса.
Значи, те са вървяли пеша. Не знам за колко време се стига от Овчикугъл пеша до центъра, но явно е доста. Просто в този момент всичките хора там, всеки беше страх да се очупи повече от тази браница. Не чувствам, че едва на някакво причастие всеки минава и си взима. Ние, студентите от Нов български университет, от самото начало на събитията не успяхме да се включим. Пак в един начален момент се включихме и то стана доста спонтанно. Мисля, че приносът на университета не беше никак малък, именно в това, че той реагира съвсем свободно. Естествено, като една свободна институция, в която различният начин на мислене е най-желаният. Тръгнахме от МЕИ в 5 часа и в един момент толкова много хора вече се събрахме, че дори мисля, че тръгнахме по-рано, отколкото го бяхме решили. Когато дойдохме тук, минахме точно по големите булеварди там. Първите, които дойдохме, така се обърнахме, беше невероятно красиво. Наистина не преувеличавам, около няколко километра беше шествието. И с факли, тези факли всички тогава смятахме, че са символ. Този огън беше символ не само на нашата надежда. Това е едно от най-важните неща, мисля си тогава, които направихме, най-символните неща. Първо, с факелното шествие вървяхме. Всеки носеше и по един камък. И никой от младите хора не хвърли този камък, както навсякъде ни обвиняваха тогава, че събрава се била злоба, макар че вече половин месец се продължаваха протестите. Дойдохме тук и както е в народното предание от Иван Вазов, го е описал много добре в поемата Грамада, всеки от младите хора сложи по един камък, с който мисля си аз символично тогава, после и чисто практически погребахме духа на комунизма. Когато минахме към по-твърдите мерки, окупирането на кръстовища, аз много добре си спомням, нали, как се събирахме в градинката пред езерото Ариана, нали, и само се чува, нали, полицаите, бе, тук някакви се събират, ама не знаят как... Ама нищо не правят, седят си така и в един момент се чува гневен вопъл, нали, те окупираха Орлов мост. В един момент доста го бяхме закъсали, когато по програма трябваше да окупираме 3 кръстовища, изведнъж се оказаха 20 и няколко. И всеки си окупираше кръстовище. След което ние го окупирахме, след което го освободихме и се прибрахме в университета, за да мислим какво ще правим утре все пак. Нали? И дотърча един човек и каза, абе, вие хубаво разокупирахте Орлов мост, ама сега учениците са го окупирали. Отговорността беше много голяма, защото все пак по някакъв начин ние носихме, поне така чувствахме, че носим отговорност за хората, които са там. За тяхната сигурност, за това да не им се случи нещо. Още повече, че учениците нямат право да носят отговорност за себе си, те са все още деца. И може би това беше най-страшното. То много шоу падна през този месец. И така или иначе това мисля, че беше и целта да бъде по-интересно, да бъде по-атрактивно, да студентите да могат да се афишират пред обществото със своята фантазия, със своята изобретателност, същевременно показвайки своята гражданска позиция. Така да мисля, че се запомниха някои ярки такива, как да го нарека, изпълнения. Като конгреса на КПСС и БСП. Конгреса на КПСС и БСП, да, погребението също. Ето, например, погребението, което правихме с червения ковчег, то като крайен резултат, в крайна сметка беше наистина едно много добро шоу, но то беше свързано с доста тичане, защото трябваше да се намери ковчег, трябваше да се осигурят червени знамена, шинели, каски, ред такива неща, които в крайна сметка бяха включени. Трябваше да се оговорят колеги от Музикалната академия, които свириха погребалните маршове постоянно. Така че цялото това нещо е свързано с някаква определена подготовка. И интересното е, че веднага, когато започнаха шествията, първите 2-3 дена бяха стандартни. Нали, вървеше се по един определен маршрут, викаше се определени лозунги. Това. В един момент почнаха се раждат новите идеи. Как точно? Часовници, Буратино, погребването, чадърите. Всичко моментално се видя колко много хора могат да измислят интересни неща, които да разнообразят цялата скучна, сива обстановка, която беше настъпила в държавата.
Аз си спомням още спора за окупацията и за шествията и той завърши с това, че просто ако се окупира университета, ние ще останем вътре и хората няма да могат да ни видят. А така, когато преминаваме... просто добре, ние ще го окупираме, ще си останем вътре затворени в университета, ще напишем една декларация, пред обществото ние ще излезем де-факто с един бял лист хартия с някакви искания. Колко хора ще да останат? Да, това е другото. Много малко. Но когато едно такова огромно шествие всеки ден мина по улиците, хората вече се замислят над целия проблем. Вече те преосмислят това, което става в държавата. И това беше основната цел и градивното в тези шествия. Тогава по улиците излизахме не само студентите, излизаха в крайна сметка всички граждани на тая страна, тези поне, които се чувстваха такива. Да, може би ние студентите бяхме най-активните, може би бяхме най-атрактивните поради това шоу, което така се опитвахме да правим, излизайки всеки ден по улиците. В този момент дойде ролята на студентите, които в началото поведоха протестите и може би дори изпревариха опозицията. Политиците бяха след тях. Това за мен беше най-интересното през 1997 година, че студентите и техните шествия бяха водещи. Дори политиците го признаха, те казаха, ние от 7 години ходим на митинги, но за първи път имаше такъв вид протести. Те бяха толкова разнообразни и може би заради това толкова много хора се включиха в тях. Интересното беше новото. Това, което си спомням, може би най-яркият ми спомен от този един месец по улиците беше това, че всеки ден по тротуарите имаше възрастни хора. Имам предвид по-възрастни от нас, не само така поколението на нашите баби и дядовци, а и поколението на нашите майки и бащи, които със сълзи на очи по тротуарите ни ръкопляскаха и ни казваха: браво, момчета и момичета, надеждата ни е във вас. Сега също се вълнувам, като го казвам това нещо, защото тогава май за първи път аз лично в живота си се почувствах като някой, който пише поне една буква от историята на България. Мисля, че така, всеки един от нас се е чувствал по този начин тогава. Аз мисля, че обществото много ясно не разбра, че шоуто си е шоу, но шоуто беше просто атрактивната форма да се каже сериозното нещо, което ние искаме. А именно, какво искаме? Да живеем в нормална държава. Положението в България беше достигнало критична точка. До такова равнище, че хората просто изнемогваха. Нямаше хляб, вода, ниски заплати. Въобще от всяка гледна точка. Крадеше се, бяха с борчески групировки навсякъде. Всичко се беше разпростряло в цялата страна. Хората не издържаха. Даже всички се питахме до кога може да продължава и до кога може да търпи българин на това положение. 2-3 долара заплати, пенсии. Нямаше хляб, примерно, хората нямаше какво да ядат. Но това се оглави точно от студенти, защото те бяха на предна линия. Те осъзнаваха всичко това и осъзнаваха, че трябва да има някаква промяна в това общество. Техните майки и бащи казаха: ние излязохме тогава на улицата само защото не беше срам от нашите деца. Иначе ние сами никога нямаше да се дигнем. Студентите бяха маша в нечии ръце. Едва ли. Мога да ти го заявя съвсем убедено. Защо в момента студентите не са маша в други пък ръце? Нека защо да върна топката. Защо не са машали? Защото просто достатъчно добре са контролирани и вече впрегнати. Пак те казвам, опитомени са в мен. Ако приемаме, че тогава са били маша, значи те са знаели за какво са маша и са искали да бъде тая маша. Истинската манипулация е тогава, когато тя не е съшита с бели конци. В смисъл не е за всеки на пръв поглед е ясно, че е манипулиран. Аз не отричам това, че имаше много обикновени хора, които наистина отидоха там, за да изразят протест срещу една политика, провалила се. Да. Студентските шествия свършваха 1 час преди митингите на ОДС. И след това всеки беше свободен да прави каквото пожелае. Тоест, ако иска, може да отиде на митингите на ОДС, ако иска, да не отиде. Но 1997 година, не знам, може би повече не исках да бъда лъган. Човекът го прецакат веднъж и вече не иска. И смятам, че тогава щяха да му използват. Затова близо 2 месеца си купонясвах в Студентски град. Не ходих никъде. И много се надявам всички вие да не сте били прецакани. Защото аз си мисля, че беше така.
просто някои хора употребиха целият младежки ентусиазъм, за да се оправят положението. Просто тогава всички вървяха в една и съща посока. И митингите на СВС, и нашите шествия, посоката беше една. Но в никакъв случай не мога да кажа, че студентите са били употребени по някакъв начин за спечелване, да кажем, на предсрочните избори, както се спекулираше с това нещо, защото ние си имахме собствени мнения по всички въпроси. Сега искаш да кажеш, че тези 30 или 50-100 хиляди млади хора, хора само студенти, които всеки ден излизаха на улиците, и искаш да кажеш, че всичките са били изманипулирани. Това звучи някакси обидно за твоите приятели, да речем, или колеги. Не ти ли се струва абсурдно? Такава една мега манипулация. Някакси звучи несериозно. Не е толкова абсурдно. В България манипулациите си върват. Не, въпросът не е в доларите. Не е въпросът, нали, в това дали се е плащало, дали не се е плащало. Въпросът е, че нещата си имат свои причини. Нали, тук става въпрос за един добре режисиран сценарий, на определен начин на взимане на властта, на определен начин на предаване на властта, при който се замитат следи. Това е въпросът. Значи обслужило нечи интерес. Чии интереси може да обслужи? Това интересите на тези, които имаха изгода на другата сутрин, вестниците да гръмнат с заглавия от сорта Сопите на Добрев. Сопите на министър на вътрешните работи и бъдещ кандидат за министър-председател. И в интерес на истината. Интересите да се появят тия заглавия не бяха мен, ако питаш, в средите на сега управляващите, а по-скоро в средите на бившите управляващи. Именно на тези, които непосредствено бяха тогава на върха на държавата. И имаха за интерес да говоря конкретно за Виденов, ако щеш, конкретно да провали един свой вътрешно-партиен враг. Най-важното, което за мен е в този протест и тия шествия, тази стачка, беше, че нямаше ясно изразени лидери. Тоест всички бяха лидери. Всички, които излязаха на улицата, бяха индивидуалности, които искаха да направят нещо. Това, че формално имаше някакви избрани хора, това е защото някой трябваше да носи отговорността. И всъщност тези хора поеха голяма част от отговорността за студентските шествия. Нормално е да има, разбира се, и противоречия между тях и противоречия после леко на организираност, понеже не сме стройна организация, в крайна сметка. Ако всичко беше по сценарий, както навсякъде се опитаха да изкарат, всичко ще да бъде под строй, както едно време манифестациите, всичко окей. Всеки излизаше там без да му е поръчение партийно или някакво друго. И на никой не се пишеха отсъствие. Това е другото най-важно. Другите неща имаше и кофти моменти, то не може без тях. Но в крайна сметка всичко е добре, след като завършва добре, иначе нямаше да сме в момента тук. Можехме да сме някъде друго място. Мисля, че всички ще се съгласите с мене относно оценката ми за последните изминали 2 години. 97 до 99, тя най-общо може да се характеризира само с една дума, и това е стабилизация. Разбира се, този проблем трябва да го разгледаме в 2 аспекта, които са, разбира се, взаимно свързани. Единия не може да се разглежда през другия. Това е вътрешния и външния план. В вътрешен план стабилизацията е ясно. Мисля, че тя е видима за всички нас. Най-общо и най-така дилетантско казано, това може да е в нарастването на валутния резерв на банката ни. Икономическата стабилност също личи в стабилизацията на цените, увеличаването на заплатите, на пенсиите. А иначе най-общо в международен план това е засиленото доверие към България от страна на европейските общности и организации. Всички сме запознати с Международния валутен фонд и траншовете, които ни бяха гласувани за сметка на вече създалото се политическо и икономическа стабилизация в България. Мисля, че това е важно за просперитета и за общия път напреда на България. Магическа пръчица в политиката не знам да има и не знам да е възможно за 2 години да се направи това, което за 10 не беше направено преди това. Да се надяваме, че хората са си направили извод от едно управление и веднага след него едно друго управление на различни политически сили. Правят си изводи в кое време живеят по-добре, в кое време доходите са им по-сигурни, в кое време имат хляб, в кое време имат вода и в кое време,
когато се създава някакъв конфликт наблизо, как процедира даденото правителство и как би процедирало едно друго правителство, което няма точно ясна позиция за българските национални интереси. 2 години се минаха и заминаха. Сега въпросът е какво се промени. Дали изобщо нещо се промени или ако се промени, дали изобщо е с положителен знак. Ти що мислиш, че нищо не се е променило? Защото наистина нищо не се е. Аз виждам по съвсем друг начин нещата. Ти не можеш да искаш за 2 години стандарта да се повиши значително. Той се повишава с 5-10 години. Така се повишава стандарта, не се повишава за 2 години. Виж сега, въпросът не е, че за 2 години ще се направи революция. И за 20 години не може да се оправи, ако е за въпрос. Въпросът е в следното. Дали за тия 2 години се забелязва някаква промяна в начина на управление? Аз съм съгласен, че голяма част от хората, да не знам каква част, може да не са доволни от това, което се прави. Обаче тази промяна се забави 7 години. С една постоянна смяна на правителства, едно такова лутане политическо. За да върви промяната, просто трябва да има стабилна власт. Не може да постоянно избори да има и някакво лашкане напред-назад. За да върви промяната, някой трябва да изнесе на гърба си черната работа. Според мен това в момента става. Точно така, това в момента става. И е нормално за 2 години да не... Това е черна работа, наистина. Но трябва да сме търпеливи. Трудните години на преход, които все още продължават, показаха колко трудно българинът се отваря, образова за това как трябва да изглежда едно ново общество, т.е. да стане гражданин в гражданско общество. И смятам, че това все още продължава, защото живота действително е много труден, но аз мисля, че хората просто трябва да имат повече вяра и повече чувство за отговорност. За тия 2 години аз мисля, че тогава се промени нещо. И това беше, разбира се, менталитета на една нация се променя с години. Той се променя понякога с столетия. Но ми се струва, че тогава една много важна брънка в менталитета на българина се промени и тя беше тази, че събитията от януари и февруари 1997 като че ли доказаха, че гражданина е способен да постигне своето, когато го поиска от държавата. Значи ние получихме в общи линии това, което искахме и присъствие в управлението на университетите. Нашето мнение е доста широко и се отразява и от медиите. Чуват ни в органите ни на законодателната и изпълнителната власт, когато става въпрос за студентски въпроси, но доколко активната гражданска позиция на студентите по другите въпроси злободневни се загуби и доколко ние би трябвало да изразяваме една такава позиция. Разбира се, нещо друго много важно. Винаги младите хора в едно общество, било то сам студенти или младежи като цяло, винаги те са били лакмуса на общественото развитие и на целите процеси, които протичат това общество. Винаги те първи се вдигат против някоя нередност, която се появява в обществото. Което показва пък и някакъв друг сам момент. Мен така ми хрумва, че едва ли не част от младите хора решиха, че сме свършили своята работа с протестите. Аз продължавам категорично да твърда, че това да си студент не е просто да изучаваш определени науки, това е определена гражданска позиция, която трябва да изразиш. Студентите, които трябва да се движат сила в едно общество, те се намесват само тогава, когато работите определено не върват. Когато се застрашават интересите на отделните граждани. Нали, както беше на 1997 година, когато не бяха защитени ничии интереси, тогава се излезе. В един момент обаче, когато се защитават интересите, и то се защитават интересите от легитимните органи, които трябва да го правят това нещо, тогава няма смисъл да се действа от студентското общество. Защо да се прави някакво дублиране на ролята на държавата? Веднъж по Нова телевизия видях резултатите от някаква анкета дали студентите се интересуват от политика. И се твърдеше, че над 90% въобще не се интересуват. И мисля, че това не е така. Просто не е вярно.
Плюс това, самия въпрос е неправилно зададен. Какво значи не се интересуват? Въпросът трябва да се разбира така, пука ли ви? И аз твърда, че на нас ни пука. Защото не може да не се интересуваме какво се случва с нас. Защото смятам, че ние имаме желание все пак да вземе съдбата в собствените си ръце, а не да чакаме някой друг да се грижи за нас. Най-важното е въобще да повярваме в себе си. Защото ако вярваме в нашите възможности и да разбереме, че имаме възможности, можем да променим бъдещето така, както на нас ни харесва. Мене тази анкета или някакво такова селективно преглеждане на младите хора дали се интересуват политика, ме радва и ще ви кажа защо. Защото когато няма напрегната политическа ситуация, каквато в момента липсва в България, и това е чудесно, че няма такава ситуация, каквато имаше преди 2 години, аз мисля, че младите хора много по-добре се занимават с това, което учат. И да работят, да правят нещо позитивно. Това беше основното послание на този протест. Къде са студентите сега? Къде трябва да бъдат? Айде да видим къде трябва да бъдат. Защо ги има 50-годишните хора някъде си, а ги няма студентите? Пак ви казвам, аз мисля, че със самото неприсъствие на студентите на площадите в момента е най-голямата подкрепа за това управление. И това, което ние инициирахме. Защото ако нямаше студентски протести, ако нямаше после граждански протести, нямаше да има предсрочни избори и така нататък. Въпросът е, че ние в момента направихме нещо се случи. Доколко това може да продължи и да се развие. Това според мен е по-важният въпрос. Доколко тези след нас, защото всички завършваме или сме завършили и така нататък, доколко тези след нас могат да поемат щафетата и да развиват нещата, които сме започнали. Защото за да се стабилизира това положение, студентите да са някакъв фактор в обществото ни, то те трябва да има постоянно движение напред. Притеснява... Трябва ли те да са активни фактори, да се занимават активно с политика, да участват в взимането на политически решения, постоянно не с политика, даже да си решават, ако си решават чисто социалните въпроси... Не си ли ентусиазма или чисто друго? Социалните въпроси, ако си ги решават, това пак е вид политика. Социална политика, примерно го наречи. Това нещо, те ако продължават по-лека, всеки да направи по една тухличка да вгради, може да стане по-добре. И по този повод ми беше много смешно, че първите избори за студентски съвет ги направихме след нашия протест, а те са в закона още от края на 95-та година, а протест е 97-ма. И задавам аз адски риторични въпроси, за съжаление, отговор му също е някъде в пространството ми. Къде спаха студентите 2 години? Та не реализираха правата си, които им ги дава закона за висшето образование от 27 декември 95-та. Именно форма на самоуправление, студентски съвети, участие в ръководството на висшето училище. Това е. Връщането към ежедневния студентски живот беше съчетано с едно, как да го кажа, едно използване на тази студентска активност от този един месец, за да могат да се създадат студентски съвети, там където ги нямаше, а ги нямаше на 99,9% от местата, т.е. висшите училища в България. Всъщност това беше едно от много важните неща, които бяха подминати, може би, от обществото, е, че студентите тогава поискаха повече присъствие в рамките на своите вузове, в управлението на висшите училища. И едно от нещата, които се случи точно по време на служебния кабинет е, 2 неща се случиха. Че тогава с професор Лалов, който беше министър на образованието, започнахме преговорите около връщането на собствеността на висшите училища на общежитията и начина, по който студентите ще присъстват в тази собственост и по начина, по който ще управляват. И другото нещо, което се случи в рамките на Софийския университет, но то продължи и в другите висши училища, тогава се проведоха изборите за студентски съвет. Значи органа, който фактически от името на студентите участва в цялото управление на университета, в взимането на всички важни решения. Сега в момента предстои една нова такава процедура. И тогава мисля, че ние постигнахме тук един доста завиден резултат, като за първи избори. Има голямо бъдеще в студентските организации, защото наистина по един много недвусмислен начин те могат да помогнат сами на себе си и на другите студенти. И до голяма степен това е основното значение на студентската организация. Добре, къде са всичките тези студентски организации, които някога изваждаха хората на улиците? Които трябваше да се борят за техните права? Една студентска организация не може да очакваш от нея тя да съществува години.
Нормалният живот на една студентска организация е между 4 и 6 години. Това е нормално. В момента това, което има като студентски организации, те са ненормално създани. Освен професионалните, разбира се, които изграждат професионално студента, т.е. в правото, в журналистиката и така нататък. Професионалните могат да съществуват по-дълго време, тъй като те са насочени много строго, много конкретно. Докато другите, общите организации, студентските организации, които са създадени на общ принцип, те са с по-кратък живот. Затова трябва да се въвежда някакви форми на изборност, на приемственост в университетите, които трябва да има тази сменяемост на хората, но да има обща памет. Обща памет за проблемите. Обща памет. Значи създадените връзки, контакти, проблеми, решените проблеми, както и нерешените, съответно грешките, които се допускат при работата, трябва да се предават на следващите, за да могат следващите да намират тяхното решение и да продължава напред. Това е принципа. Самата студентска организация, тя е група хора, които са събрали с общ проблем, той се решава и те напускат университета и край. И затова действаща силна студентска организация, която да изкара хората на улиците, трудно ще се намери. Да си говорим за какво стана с тия студенти, не с конкретните личности, какво стана с студентите, които бяха на улиците тогава и изразяваха някаква позиция с нещо. Те не бяха всичките, примерно, от СДС и не всички гласуваха за СДС на изборите. Може да се видят спокойно от изборите резултатите, примерно, в Студентски град. Техните проблеми все още не се решават. Мисля, че тук трябва да се види конкретно. Всичко започна от някакво такова студентско недоволство и стачката, може би те бяха най-активните тогава, но въпреки това имаше и социални проблеми, които те искаха и те поставиха с тази стачка. Нали, подобряването условията на живот, стипендии, общежитие и така. Те подобриха ли се? В известна степен да. Имам една друга теза. Тя е свързана с самия начин на функциониране на нашето висше образование. Просто студентите са прекалено много студенти идват в висшите училища, не за да формират някаква такава позиция и включително и знания, за да вземат диплома. Това от години така. Това е, в момента има 250 000 студенти. Това образование, което получаваме сега, независимо дали е държавно, частно, какви шансове ни дава в бъдеще? Защото реално знаем, че 50% от моите хора учат в висше образование в България. И след това работа. И дали то е достатъчно? Дали едно образование въобще в момента е достатъчно, за да може да се... Никой никого не задължава да учи. Никой не изисква примерно от българската общественост да има 50% от младите хора да бъдат висшисти и така нататък. Нашето образование е достатъчно добро ли е, за да може след това човек да намери достатъчно работата, за която той е учил, а не примерно да продава книги на... Аз не смятам, че съм аз човека, който ще го каже това нещо. От гледна точка на това, ние като студенти, като движеща сила, какво можем да направим, ако щеш за това да променим начина на образованието си, то да бъде по-добро? Разбираш ли, не просто, ето както той казва, някакви остарели, примерно да има дисциплини или така нататък. Дали от нас по някакъв начин зависи то да бъде променено, не да говорим ние самите студенти да се делим помежду си на такива, които са завършили едно и такива, които са завършили друго. Защото ясно вече си личи, че когато сме заедно, а не се цепим помежду си, тогава успяваме да постигнем нещо и да променим нещо. Тук е мястото и на хората, които учат в университетите. Първо да разберат, що е това университет. За мен имам съмнение, че студентите не разбират, що е това университет. Нали? Самата дефиниция университет, какво е това университет? Това е някакво училище, което е продължение на средното училище ли е? Нали, ти си в средно училище, гимназията, завършваш си гимназията, отиваш в следващото училище, в което само ходиш на лекции, слушкаш, папкаш, подписват ти се на книжка, защото си бил от 7 до 9 вечерта, нали, от 7 сутринта до 9 вечерта на някакви си лекции и упражнения, поне са задължителни. И завършваш. Извършваш някакво висше образование, което на тях, например, не им трябва. Те, примерно, искат да работят нещо друго, примерно завършват, сега няма да споменавам, завършват нещо, което на тях не им е при сърце и в крайна краща стават продавачи. По-реално е, по-правилно е, не знам, може да бъркам, значи по-правилно е да се направи някакво адекватно обучение. Качествено, независимо дали е тук, дали е там. Това, което забелязваме от познати и от други не чак толкова познати хора, е точно едно така подобряване на отношението към Нов български университет, именно
Защото вече няма така... От държавните институции няма такова отрицателно отношение към него. Това е едното. Второто е едно така осъзнаване на бъдещето, в което по принцип трябва да се живее. Тоест, частните университети, които доскоро бяха нещо като тема табу, в последствие и за в бъдеще, те първа ще се развиват и ще се развиват много повече и надявам се много така като голямо количество да бъдат. Абсолютно нормално е. Държавните университети също не трябва да отмират, но те си имат абсолютно различна функция. Навсякъде има и частни, има и държавни университети. Има нещо, което мисля, че така в страни остава. Добре, преди 2 години излязаха студентите, излязаха младежите, излязаха възрастните хора, имаше барикади, имаше шествия, свали се едно правителство, дойде друго на власт. Това е нормалният ход на нещата, след като някой от някого не е доволен. Въпросът е за тия 2 години тези хора, които тогава излязаха по улиците, чувстват ли се граждани на тази държава или искат да се изнесат отново на запад, на изток? Няма значение на къде. Добре, но тези хора, които са 250 хиляди души, какво да правят? Това са хора между 20 и 25 години. Точно там идва тази емиграция. Ето, аз пак задавам въпрос. Ето, завършвате вие 5 човека, примерно микробиология. Какво правите? Мислите си да станете бармани, сигурно, защото това има, примерно, на пазара. Или хамали, или нещо. Нещо правите ли, за да развиете нещо? Търсите ли някаква възможност, за да се реализирате в микробиологията? Нали, сигурно имате данни, за да се реализирате в друга област. Нали? Имате данни, нали? Биологията се смята, нали, такава научна дисциплина, имате знания, може да се реализирате почти навсякъде. Но правите нещо, да се реализирате конкретно там. Нищо не се прави. Въпросът за реализацията не е въпрос само на студентите, само на университета. Това е въпрос на цялото общество. В крайна сметка, ние всички живеем в една държава. И хората трябва да могат да осъзнават, че когато има нещо ново, нещо нетрадиционно, то не трябва да се отрича, трябва да се изучава. Да се изследва и ако то действително е положително, да му се дава възможност да се развива и да се подпомага. Аз си мисля, че по отношение на реализацията, разбира се, на първо место, това зависи от всеки отделен човек, от неговото лично чувство за отговорност, неговата вяра в себе си, в способностите си. Реализация никога никой не знае каква е и няма представа. Къде е тази реализация, как ще стане? Въобще никой няма никаква представа за това нещо. Така да и ги сравних нещата. Реших, че и да учиш политология, и да учиш някакъв вид изкуство, просто едно и също. Резултата след това ти не го знаеш. Реализацията не я знаеш. Всичко е късмет, опит, талант, за независимо за какво. Въобще не говоря за изкуство, общо говоря. Защото талант човек трябва да има за абсолютно всичко. Естествено и акъл. Това са толкова, това е комплектовано, всичко е много относително. Ти фактически ставаш някаква такава относителна частица в този живот. Трябва, пак ти казвам, трябва обучение на хората. Обучение да се отстояват правата. Трябва да се вложат пари точно в тази част, а не за... Аз поне съм се нагледал на безумни проекти по фондации. Страшно е. Страшно е. Трябва да се обучават хората. Да се привличат, да им кажеш, не всеки става за вожд или за лидер. Не всеки става. Но всеки става за нещо. Всеки има някакви качества. Щом е влязъл в университета, той е поне на средно ниво на интелигентност. Поне на него. Ако не е на по-високо. Всеки може да си намери място, само трябва да му покажеш. И той да си избере. Да каже, тук това мога да го свърша, това не мога да го свърша. Но никой не се занимава с това. Един се ориентира примерно към работата моментално, изобщо не се вълнува от всичко около него. Друг се ориентира към друга кариера. Но никой не се занимава с тези, които идват след него, да ги обучава, да им каже, чакайте малко, ние свършихме нещо. Ето, 97-ма, бачкахме, тичахме, скачахме, променяхме нещо. Защо сме го правили това? За това. Изборяваш. Той казва, това не ми харесва, оно не ми харесва. Ти, окей, действай. Ти си. Аз завършвам, ти си следващия.
И когато се решаваха въпроси за общежития, за управление и така нататък, ние се сблъскахме с един много неочакван консерватизъм от страна на нашите колеги. Те отказаха да се променят. За тях беше по-добре да запазят същото статукво, което им е познато, и да си стоят там в това статукво, което е мизерно и така нататък, вместо да рискуват с една промяна, която вярно, добре теоретично звучеше, в момента се реализира бавно и показва и добри резултати практически, но тогава показваше една неизвестност. Все още не се знаеше какво става. Значи бяха дошли едни хора, които казаха, дайте да направим еди какво си. Но те отказаха да го рискуват това нещо. Точно за така. Не смятам, че са безразлични. Просто не ги интересува. Не, това не е безразличие. Те казват, в момента не ни интересува. Обаче утре ги интересува. Нали? Какво се случва в Студентски град? Подписки се правят и трябва да се правят по различни проблеми. Но в Студентски град студентите винаги правят една и съща подписка всяка година, когато дойде време за настаняване. Те други проблеми нямат ли? Просто явно казват, свикнали сме с този проблем, по-добре така, отколкото нещо ново и по-различно. Нали? Същия проблем има сега с дебитните карти в Софийския университет. Примерно говоря. Ще има и друг проблем. Постоянно. Въвежда се някакво нововведение, хората казват, ние си знаем старото, то не ни харесва. Не ни харесва, но си го познаваме. Ние си го познаваме. И знаем знаем как да го заобиколим и затова нека да си е старото. Не може да се промени нещо. И затова трябва да има инициатива от човек. Това не е безразлично. Той просто не иска да проявява инициатива. Не иска. Просто не желае. Значи студентите, ние сме хора, които нашето поколение не е живяло през този период, когато наистина не е било възможно хората да изразяват мнението си свободно. Да, и затова сме първите, които успяваме да си изразим мнението свободно, но това не пречи и другите да започнат. Друго мислене. По-възрастните хора имат друг начин, те са обучавани по друг начин, имат друг начин на разсъждение, може би по-закостенял, може би по-затворено. Просто ние сме хората с отвореното мнение, с отвореното виждане към света. Значи, наистина ние трябва да сме тези, които могат, първите, които могат да си изразят но това е да покаже, това не е само за наш интерес. Трябва да се покаже, да се даде пример за останалите. Точно това се опитвам да обясня. Ние сме първите, защото най-малко сме живяли в онова време. И следователно сега се изграждаме като личност, като едно гражданско общество, младо. Но ние трябва да покажем и на другите как трябва да се живее нормално в новите условия. Става въпрос, ако успеем да убедим с поколенията преди нас да мислят по новия начин, по който ние мислиме, по този начин ние ще живеем по-бързо в това бъдеще, в което искаме. Защото повече хора ще мислят като нас. Това е университета. Така е създаден даже Сократ. Нали? Събирали се по една круша и са разисквали нови идеи. Това е. Ти каза преди известно време, нали? В България образованието е теоретично. Да, това са нови идеи. Ти отиваш там не за да те научат как да работиш, а за да родиш нова идея. Като родиш нова идея, тя се развива и така нататък. И в университета, освен да учиш, което в крайна сметка нали, има това нещо, нали, че ти научаваш нещо, което са правили преди тебе, но ти можеш да го оспориш. Ти трябва да го оспориш. Нали, защото нищо не е вечно. В начина на младите винаги има промяна, те просто винаги мислят по различен начин. Това е съвсем нормално. И всяко следващото поколение мисли по съвсем различен начин и по-нов, и според мен по-правилен и по-хубав, независимо от това, че нямат култура наистина. То никаква. Но аз надявам, че след много години ще се самообразуват, както каза тя, защото това е единствената възможност. Самото общество, може би хората, които трябва по-скоро да се замислят и повече да разсъждават върху дадените факти. Гордо от това, което каза и колегата. Тоест, всеки трябва да си прави изводи сам за себе си и всеки трябва да гледа в своята си чиния, образно казано, а не да гледа в чинията на този и на онзи, и този какво бил направил, онзи какво бил направил. Обществото не е готово за демократична и свободна държава. Обществото не е свободно. Не е свободно. То трябва да има основния контрол върху тези дейности. Основният контрол, не говорим за да ходи да управлява, а контрол. Постоянен контрол, някой да ходи да бута. И общо взето така се гради гражданско общество. Нали искаме да бъдем гражданско общество. Всеки трябва да си знае правата и да съзнава, че трябва да взима някакво участие в това, което се случва.
Това според мен е по-важният въпрос. Доколко тези след нас, защото всички завършваме или сме завършили и така нататък, доколко тези след нас могат да поемат щафетата и да развиват нещата, които сме започнали. Защото за да се стабилизира това положение, студентите да са някакъв фактор в обществото ни, то те трябва да има постоянно движение напред. Студентите винаги са били основен коректив, понеже те са млади хора, които са с необременено съзнание. Един студент може да каже някои неща на един преподавател, които, да кажем, ректор или пък друго отговорно лице не би ги казало. Просто именно това е, в това се изразява така тази голяма мощ, която притежава студентът. Естествено, той трябва да бъде организиран, но не само организиран, а и демократичен. Когато поставя своите искания, желания, те трябва да бъдат ясно, конкретно формулирани, да бъдат обмислени, просто да бъдат проява на сериозна оценка, за да може действително да се получава диалог. Смятам, че това са много важни неща. Добре, ако се наложи, ще излезнете ли пак да защитавате правата си? Естествено, това е все пак винаги задължение на всеки гражданин. Това е гражданското общество. Когато на гражданското общество му се отнемат някакви права, е абсолютно нормално всеки да отиде и да си търси тези права. Независимо кой му ги потъпква правата. Не се изхожда от личността на този, който ги потъпква, върху това дали има някакво нарушаване на правата или няма. Тоест студентите трябва все пак като група да са коректив. Не само студентите. Значи, общо взето сме на една позиция, че когато има някакви накърнени наши права, излизаме на улицата. Но това означава ли, че за всяко нещо трябва да излизаме? Не, всеки си преценява кога да излезе на улицата и кога да не излезе на улицата. Когато си почувства правата толкова застрашени и толкова незащитими, тогава излиза на улицата, както всеки тогава реши да излезе. Добре, въпрос е единствения начин ли да защитим нашите права, да излезем на улицата, има друг начин. Това е последният начин. Знаеш ли, като каза за бъдещето, сещам нещо. Реално се оказва, че ние, хората, които ставаме висшисти, които се борим за някакво качествено образование, получаваме го, успяваме да се реализираме, оказва се, че ние сме хората, които ще управляват тази страна или ще правят гражданското общество. Пък дори да не станеш някой известен, да не си никой, да си просто чиновник някъде, все пак ти си човек с много разкрепостено мислене. Ние трябва да сме хората, които да изградят съвременното общество. Новото. Вече скачахме.